Младенов, първият ви коментар, доста инфарктна победа днес се получи. Чудесна победа. Това ми е любимия резултат, помежду другото. 1-0. Важна победа. Мисля, че второто по време и първите 20 минути така от първия матч бяхме ние, които диктуваха на терена. И имахме възможността да отбележим един гол накрая. Аз го чаках много по-рано, но и така го приемам като нещо изключително важно. Имаше ли сериозно притеснение заради сериозната липса от отсъстващи титуляри? Не, показахме, че не искам да звучи обидно така с момчета, които играха днес, но мисля, че и с резервите успяхме да победим Левски, което е много важно. Това показва, че имаме потенциал, че правилно се развиваме и в край на краищата те за това са в ЦСКА в един определен момент, когато имаме нужда от тях, да влезат и да се защитят по най-добрия начин и те точно това го направиха. За 2 седмици 2 победи над Левски, как се чувстват? Изключително щастлив. Изключително щастлив в край на краищата за тая емблема. Работим и живееме. Това е тръпка, това е любов, това е изживяване, което е неповторимо. От тук нататък какво да очакват феновете на ЦСКА? Същото себераздаване, което се получи в днешния матч и всички матчове. Това е армейският дух е на лице. 5 мача този сезон, общо 6 под ваше ръководство, Левски не е вкарал гол. Дай Боже да не вкара точно толкова. Всичко зависи от нас, всичко зависи от нашето развитие. Вижте какво, ние със своите трудности успяхме да мобилизираме и фенове, и отбор, и клуб, хора, които работят в клуба. Всички сме едно цяло. Всички сме едно цяло. Ще ви дам един пример. Левски за 3 футболисти от българския шампионат похарчиха около 500 хиляди лева. Това е Пламен Крумов, това е Огнянов и това е Билайт. Горе-долу толкова даваха. Нямаме 1 лев, с който да отидем и да купим даден футболист. Много ни си искаше Венци Христов, но нямаме финанси, с които да извадим и да купим този футболист. И затова именно аз тогава казах, че ще рискуваме. С това, което имаме, ще приобщаваме Косолко, ще опрощаваме Емил Гаргоров и друг футболист да направим някой от тях централен нападател, за да може ЦСКА да бъде това, което всички искаме. Защото ЦСКА без централен нападател някак си губи се тежестта и силата на клуба. Последно, какво искате да кажете, нещо, което не ми попитах и на феновете? Много ги обичам и съм им верен до гроб, да го знаят от мен. Благодаря, господин Младенов.